Това е най-сложната и тежка спасителна операция, в която сме участвали досега. С тези думи определиха мисията по спасяването на американския спелеолог Марк Дики, част от българските пещерни спасители, които се върнаха днес на родна земя. Четирима от пещерните ни спасители се прибраха днес от Турция след операцията в пещерата Морджа. Тя се превърна в истинско изпитание за психиката и физиката на спасителите. Димитър Христов прекарва почти седмица на дълбочина от 1040 метра. Български екип, ние бяхме абсолютно през цялото време в из цялата пещера, макар нали се води само една секция, че беше за начислена за нас. Теодор и Димитър са едни от първите стигнали до Марк Дики, който колабира в ръцете им заради кръвоизлива в стомаха. Имаше един момент, в който изпадна в колапс, да. Трябваше да го носиме на ръце. Николай Петров споделя, че в най-напрегнатия момент по време на изваждането на Марк Дики, той и колегите му под земята са спали само 30 минути в рамките на 2 дни. Наложило се да направят и микроексплозии в пещерата, за да носят носилката на пострадалия. Буквално денонощен труд непрестанен. От нашата група, мисля, че от 19 човека общо, имаше моменти, в които само един беше на повърхността. За извличането на Дики са изградени няколко междинни лагера, което осложнява операцията. Българският екип поема най-дълбоката точка. Много хора влизат и трябва да се вкарат много, много оборудване, много храна, за да могат тия хора долу да работят, да подготвят системите за спасяване. За новините на Нова, Тоня Стоянович.